Опълченците на Шипка. Нека носим още срама по челото. Синила от бича, следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята, века. Нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови и батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, с чупените окови и дирите стидни, повратени още от хумота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни големи плоди. Защото там нейде, навръх планината, що небето сини укрепи с рамената, издига се някой див чутовен връх, покрит с бели кости и със кървав мъх, на безсмъртен подвиг паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живей и в нашата история кът легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата струшава зъбът. О, Шипка! Три деня младите дружини как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни, 12-ти път гъсти орди лазят по урвата дива, и тела я стелят, и кръв я залива. Бури и подир бури, рояк след рояк, Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: «Търчете, там усъраите!» Йордите тръгват с викове сърдити, и Аллах грамовно въздуха разпра. Върхът отговаря с други вик: «Ура!» И снов дъжд куршуми, камъни и дървие, дружините наши оплискани с кърви, пушкат и отблъскват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повече мъртъв да положи. Пушкалата екнат, турците реват. Насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци. И пак се завръщат българи орловци. Кът лъвове тичат по страшни и редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. Три дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види и братските орли не фърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх. Кът шепа спартанци под сганта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава столето в нашия генерал ревна гороломно. Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канарито газ. Патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрът пред цяла вселена на то славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа. Тоя връх висок е, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всяко и камък бомба. Всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дървия изчезнаха там. Грабвайте телата!
някой се изкряска и трупове мъртви фръкнаха за вчаска. Кът демони черни на черни и рояк, катурят, стропалят като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели в едно да се бият живи и умрели. И въздуха цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши като скали твърди, желязото срещат с железни си гърди. И фърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни по-нови от орди дивашки, гълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристига с гръм. И днес и още Балканът, щом буря зафаща, спомня този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век.